Обади се. Но ще дано. Не натискай го, моля да се свиди. Не за радио. Само за снимка. Как знаю. Чакайте, чакайте. Придай. На радио. Сложно. Иса. Раз. Еще раз. Еще много. Оп, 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 Вот ги Браво. Браво, Яс. Айде нещо още. Нещо още. Мила моя мама. Дай си ми китара. Мила мама. Я малко музикантите се разбижат, че тук е... Да, че тук вече е сам. Сега с извинение на женската компания. И аз пех го на руски това. А към руски роман. Дай за давай още го заври. Каза и вратата тресна, привида на будка тесна. Ай си покажа. Съгласиха всички писна И от сухи пички. Нямам думи. Чай сега. Нямам Думи да Нямам думи. опиша. Тялото и просто пиша. Нямам думи да опиша. Как Ема да не тя мириша.